Както се очакваше, броят на безработните лица се увеличи. Пред бюрото по труда в Кърджали се изви поток от чакащи за регистрация. Хора имаше дори извън сградата, където на известно разстояние един от друг всеки чакаше своя ред. Повечето от тях се притесняваха да говорят. Някои обаче споделиха защо се стигнало до тук. Сводиха, ние нямаше работа, две жени, две колежки, четири колежки сме, двете ни освободиха, двете ни оставиха да работят с взаимосъгласие. Какво работихте ви? Сортировачка съм на шета в предприятието, безалкохолна фирма. И работата намаля вследствие на извънредното положение? Да, намаля, защото нали затвориха заведенията, барчетата. Какво ви обясни вашия работодател? Еми, поради кризата, коронавируса, затваряме заведението и това е. Притеснявате ли се? Много. Не ми ли личи? Не ми ли личи? Защото казват сега тук в бюрото по труда, че трябва да имаш една година непрекъснат трудов стаж и тогава ще взимаш тези пари. А аз имам един месец прекъснат. И сега оставаме така, без една стотинка. Отчаянието е взело връх. И трябва да се самоубия. Да, до там ми е дошло. Не трябваше по този начин да действат. Иначе, бюрото по труда вече има изградена схема на работа, съобразена с ситуацията. Лицата попълват своите заявления в фоайето, а за целта има изнесени бюра. Взети са всички мерки за безопасност. Няма да разстояние 2 метра от друг.